Сега ще ви изброя няколко факта. По време на предишното Народно събрание Костадин Костадинов беше председател на Комисията за българите в чужбина. На страницата на Тараклийския районен съвет на Молдова излязоха 2 снимки на Костадинов с председателя на съвета и съобщения с благодарност за отпуснати пари и помощи. И третия факт – резултатите от изборите в Молдова са 40% за Възраждане и 42% за ДПС. В студиото е Николай Марченко, журналист от Биво. Здравейте! Здравейте! Следите изборите в Молдова от много време. На сайта на Биво има няколко материала по темата, които сте правили и които са много интересни. Препоръчвам ги за четене. Може ли да обясните каква е връзката между тези 3 факта, които изредих преди малко? В Молдова ситуацията е много така сложна. Това е малка държава, която е мултинационална. В Южна Молдова живеят гагаузи и българи, безарабски българи. Гагаузите, които говорят един турски диалект, те са много повлияни като автономия. Това е автономия. От Турция. Лично Ердоган е идвал в Молдова и в Гагаузия, провеждал там бизнес форуми и инвестира доста средства там. И в Гагаузия можем да видим, че на в 4-те секции в Гагаузия, където се провеждат изборите, парламентарни избори, български парламентарни избори, там печелят ДПС. Ние бяхме писали поне 2 пъти, 2021-2022 година, че имаше сигнали, че са давани пари на ръка за гласовете в ползата на ДПС. Бяхме се опитали да поискаме позицията на ДПС, естествено, че никой да ни отговори. Но имаме сигнали, че там са намесени много сериозни интереси. Например, става дума за сумите от по 500 молдовски леи, което е към 25 евро или към 50 лева. Хората гласуват, снимат с смартфона за кого са гласували. След това на определени места до секциите ги чакат автомобили с посредниците и им дават парите на ръка. Сред такива посредници имахме сигнали, че е и братовчет на така наречения Башкан, това е равностойно на президент на гагаузската автономия, Ирина Влах, който имаме в един от материалите снимката на негов джип, който е паркиран до една от секциите в град Комрат. И за него също се твърди, че когато хората гласуват, идват при колата му и той им дава пари на ръка. Добре, ако по някакъв начин си обясняваме гласовете за ДПС, как обясняваме в такъв случай гласовете за Възраждане? И имаме един пост, който можем да покажем, който е от 31 март, където има снимки и на Костадин Костадинов с председателя на района. Да. И това, което се пише е, че от Тараклийския район благодарят и българите в Молдова, благодарят на Костадин Костадинов и на Възраждане, защото партията помогна на университета в Тараклия да получи 10 милиона леи финансова подкрепа през 22. 5 милиона леи финансова подкрепа за социално уязвими хора в Тараклия през 23-та. Това са 100 лева, които са раздадени преди изборите. Предоставили са 40 тона хуманитарна помощ за бежанци, постигна решение на парламента за откриване на български културен център в региона. Никоя друга партия не е оказвала толкова значима помощ за 1 година на Тараклийска област, отбеляза районният ръководител. Господин Костадинов от своя страна каза, че партията ще продължи да помага на региона и занапред. И областният председател е връчил на Костадинов медал, възпоменателен, 145 години от освобождението на България в знак на признателност и подкрепа. Как Костадинов ги е раздавал и раздавал ли ги въобще тези пари и тонове хуманитарна помощ за бежанци там? В интерес на истината, колкото и да не съм и аз фен на Възраждане, трябва да им признаем, че те провеждат кампания. Те са
те провеждат всяка година кампания и в Украйна, и в Молдова, където живеят безарабски българи. Тоест, те идват на място и се виждат с хората. Това, което е странно, защо от други политически партии никой не идва на място. Идват само ДПС и Възраждане. ДПС идват редовно в Гагаузия. Освен това, миналата година, когато бяхме писали, точно ден преди изборите или дори в деня на изборите имаше делегация на турски депутати. Вие представите ли каква подкрепа има за ДПС? Да не говорим за слуховете, малвата и дори сигналите, защото имаше сигнал за това как хората снимат с смартфон и след това носят, отиват, нали, до определени коли да покажат за кого са гласували. И тогава бяхме звъняли да проверяваме през комисарията на полицията там в региона в Гагаузия и наистина имаше такива сигнали и ни беше потвърдено официално, че се разследва това. Което касае Възраждане, просто активността на Костадинов е на лице. Дори в моето училище в Кишинев, където бях завършил български теоретичен лицей Васил Левски, той е единствен в Кишинев, единствено българско училище в Кишинев. Дори там виждам постинги как директорката на училището ни благодари на Възраждане за подарени учебници, за това, че ги посещава и така нататък. Тоест, всякакво внимание към региона води до гласове. В Кишинев те са на първо място. Пак. Тоест, единствено тоест във всички региони с българско население, в това число и в Кишинев, Възраждане са на първо място. Само в Гагаузия са на първо място ДПС и ясно защо. И интересен факт, че миналата година на 2 октомври Възраждане бяха на първо място. Очевидно тогава ДПС не са инвестирали достатъчно, този път са инвестирали малко повече и вече имат към 50 гласа повече. Там това, което показват данните, е, че около 40 000 души имат български паспорти. Обикновено на избори гласуват около 1000 души. Това са гласовете, за които говорим. Но в случая това, което прави впечатление, че на практика Костадинов, който миналата година, вече се обърквам за парламентите, миналата година на практика стана председател на Комисията за българите в чужбина. Един вид бяха му отворени вратите да си ходи и да си ги обикаля тези българи с държавни пари. Той се възползва. Тоест, българският данъкоплатец самия е платил кампанията на Костадинов в Молдова и в Украйна, където беше задържан там от СБУ, от техните спецслужби. Молдовските спецслужби очевидно не го задържат, разрешават му да си посещава регионите, да общува с хората и това се отразява положително на гласовете на Възраждане. В интерес на истината бях питал източниците ни дали са предлагани пари в полза на Възраждане. Казаха ми, че не са чували такова нещо. Тоест не мога да твърда, той за ДПС ние не можем да твърдим 100 на 100, но това, което се говори, това, за което имаме сигнали от източниците и от хората, които разбират от процеса, т.е. анализатори, наблюдатели на изборите, хората, които са членовете на РИКове. Ето ще ви помоля, защото аз няма да съм точна с превода, да преведем какво пише тук. Пише, че 1 милион молдовски леи за българите от Траклийския регион са предоставени от партия Възраждане. Гласувай и получи своята 1000. Тоест, милион леи, това е към... 100 лева. Не. Милион леи е към 40... така, да разделим на 50, към 40 000 лева. 1 милион са 40 000 лева. Да, обаче това второто изречение, гласувай и си... 50, даже 50. Да, гласувай и си получи своите 50, какво означава? Означава, че... С тази снимка? Че сигурно става дума за някаква също кампания, където те обещават някаква подкрепа, дали на социално слабите, защото те, нали, споменават социално слабите. Тоест, сигурно
и те по някакъв начин Но предоставят това пари. е обвързано с гласуване. Значи, Да. в смисъл, това си е... В интерес на истината не съм чувал, но сигурно го правят много по друг начин. Тоест, нали, те го правят през местните власти. Тоест, те се опитват по някакъв начин да... Ама тази снимка е от социалните мрежи. Смисъл, не е колаж, който да сме си го измислили. Те имат подкрепа от българските власти в Молдова, т.е. от районния съвет, който има статут на така регионален парламент и напълно възможно това, което споменават като социални помощи за местни граждани, напълно възможно минава и така за кампания. Докато ДПС действат директно и никой не ги притеснява, гласуваш си, показваш си, плащат ти на ръка. Освен това, използват хора, които имат по-големи автомобили, микробуси, те докарват хората до участъците. Когато бяхме публикували една такава кола, бяха ми обяснявали тези хора с заплашителен тон, че те си возят роднините. Тоест, извиняйте, цял ден да си возиш роднините. То е ясно, че в тези села много от хората наистина са си роднини, но пък, нали, освен това, какво да кажа? Хората са много бедни там, при положение, че средни заплатите там са по 200-300 евро и вие им предлагате по 25 евро на ръка, нали, това са съществени средства. Това, което прави впечатление, е, че гласовете ДПС Възраждане на практика са разделени поравно, да няма сърдити, малко така изглежда. И като се има предвид, че така се снимат и едните и другите с властите, това може ли да води към извода, че властите си работят и с едните и с другите и накрая гледат резултата да е на кантар? Вижте, в Молдова наистина ситуацията е много сложна. Властите, които представляват държавата в Автономната република Гагаузия или тези, които са в Тараклийския район, те не са лоялни на Кишинев и на правителството там и никога не бяха лоялни. Те винаги са в опозиция. Аз имам предвид местната власт. Да, точно това говоря. Точно това говоря, местната власт. Ирина Влах, тя като лидер на автономията, тя беше от партията на Игор Додон, предишния проруски президент, който беше под домашен арест, който беше сериозен опонент на Майя Санду. Освен това, тя е по-лоялна на Путин и на Ердоган, отколкото на Майя Санду, с която тя е в перманентен конфликт. Същото и за властите в Тараклийски регион. Те са по-лоялни на посолството на Руската федерация, естествено на властите на България до някъде, доколкото когато има някаква подкрепа. Но когато някои политически сили са по-активни от посолството и консулството, лоялността е към тях, не към официалните власти в София. Разбирате ли? Добре, за израз на благодарност ли става въпрос или наистина няма друга причина, поради която хората в този район, който казахте, че е беден, да излязат да гласуват, освен ако не получат някаква финансова мотивация? Или благодарност просто, че наистина нещо някой прави за тях и им обръща внимание? Това, което касае Възраждане, наистина хората там са много елементарни. Като им кажеш за кого се гласува, всички гласуваме за Възраждане. Защо? Те са за Русия, те ни помагат, те идват на място. Окей, това им е достатъчно. Защо в Гагаузия гласуват за ДПС? Те са си наши, те си говорят турски, те са си с Ердоган. Това е. Добре, правили ли сте на наблюдения извън Молдова, в други секции, които са в чужбина, защото Възраждане имат много сериозна подкрепа в чужбина? По какъв начин се действа там с безплатния билет, който държавата осигури на председателя на комисията за българите в чужбина? Не съм проследявал. Знам, че в Украйна, например, Костадинов не е толкова популярен, защото се смята за проруски политик. И когато бях питал ръководителите на
безарабските българи на диаспората там в Украйна, те казват, не, ние не се интересуваме от политиката в България. Те тук на нас никой не ни плаща, ние не гласуваме. Това е. Говорим за... връщам ви пак на ситуацията в Молдова и за тези 40 000 души, които имат българско гражданство. Те по какъв начин се възползват от възможността да им бъде помогнат? В смисъл, помага ли се и на хора там, за да получат български паспорти? Има ли и такъв тип търговия? Защото с ВМРО имаше подобни подозрения с Македония, че се заиграват по този начин. Това, което знам аз, че нито в Украйна, нито в Молдова никой не им помага, а по-скоро ги рекетират, защото тия хора трябва да дойдат по някакъв начин в София. Това са сумати посредници, това са сумати неправителствени организации и в Молдова, и в Украйна на безарабски българи, които са си в схемата. Тоест, вместо това да се помага законодателно, например, да се дава лесно гражданството на безарабските българи, както го прави, например, Румъния за румъноязичните молдовци, или Украйна прави по същия начин, нали? Не се прави. Прави се всичко, за да продължи тази бюрокрация и за да се налага тези хора с заплати от по 300-400 евро, да вадят по 500 евро, по 1000 евро, да взимат дългове, за да могат да плащат на тези посредници, да си изкарват документите, за да могат по някакъв начин да си получат гражданството, за което имат право безплатно. Тоест, абсурд. Какво им носи това гражданство, освен свободата да пътуват, предполагам? Това е много това ли е важно основното за тях? Хората могат да отидат до Германия да си купят кола, хората могат да отидат да работят в някои от тези страни, дали в строителство, дали жените там, не знам какво, дамите обикновено работят, нали, гледачки и така нататък, позволява им по някакъв начин да си изкарват хляба. Това е много важно. Какви са вашите наблюдения, понеже има така възход в момента на възраждане, специално в Молдова? Може ли да се направи някаква прогноза, дали там възраждане ще стане първа политическа сила? Те бяха на 2 октомври първа политическа сила и очевидно ДПС си взеха полука от това и вече на тези избори, вече те са първа политическа сила. Тоест, очевидно става въпрос за обема на инвестициите. Нали, не им се налага на господин Пеевски, господин Доган да се разкарват до Молдова като на господин Костадинов, но те дистанционно, нали, си действат. Да, много е тъжно това, което разказвате. Добре, много ви благодаря за този разговор.